Добър вечер, драги зрители. Отново сме с предаването от Алтернативи. Тази вечер ще ви запознаем с новостите в сферата на, може да се каже, нови енергийни източници, може да се каже, ново гориво за транспорта и за електроцентралите. Може да се каже, че ще чуете новости, които до този момент и степента на развитие до този момент не ги знаете, не сте ги знаели. Ще говорим за водорода. Водорода като от тук нататък новото гориво, бъдещето на енергетиката, бъдещето на транспорта, бъдещето и развитието в частта екология на планетата. Преди това, обаче, с няколко думички искам да кажа, преди да представя нашите гости, ще кажа няколко думи за това какво конкретно Националния фронт за спасение на България прави и направи тази година във връзка с представянето на новости, каквито сега ще чуете, за прилагането на всичко възможно нови технологии бързо да влезат в България, на това, че цената на тока до този момент е, благодарение на Валери Симеонов и на Националния фронт за спасение на България, все още не е променена от, може би, вече няколко години и устояваме да не се променя конкретно за битовите потребители. Разбира се, това се отразява и при фирмите. По същия начин се задържа цената на електроенергията, въпреки че знаете, че в световен мащаб суровините скачат и цената се е променила значително. Това са постижения, които изискват много отговорност, изискват много последователност, изискват много постоянство и изключително настървение в това, да, ако има и най-малка възможност, да не се повишава цената, да се задържи, за да може това да е в полза на населението, в полза и на бизнеса и в полза на всички ни като цяло, защото икономиката става по-конкурентно способна. Сега тази вечер ще чуете за още едни възможности в сферата на транспорт, екология и електропроизводство, разбира се, които в даден момент са на цени, да кажем, неконкурентно способни към момента, но в рамките само на половин година, само на година ще бъдат изключително конкурентно способни. Вече цената на водорода е спаднала, професор Владикова ще ни каже, вече мисля, че 4-5 пъти за последните няколко години, нали, господин Попов, ако не се лъжа. Така че ще чуете и ще видите и ще ви се презентира много интересни така визия за бъдещето, която ще ви задържи пред екраните. Гледайте и ще ви бъде интересно. Така, моите гости. Ангел Попов, заместник-министър на транспорта и професор Дария Владикова от Българска академия на науките. Здравейте. Първо, разбира се, да почнем с дамата, господин Попов, ако разрешите. Господи Владикова, няколко думички да пред камерата да кажете за вас, за концепцията като цяло, за да се ориентира зрителите. Първо вие, какви са тези хубави коли, които сте ни представили отпред камерата, ако може да ги покаже. И виждаме това ли са горивните клетки, така ли изглеждат, или това са панели, които биха могли да бъдат производител на електроенергия, която да се превърне в водород, който пък е вид съхранение на електроенергията, преди наново да се превърне в електроенергия и да се използва за нещо, и да остане един отпадъчен продукт, вода, която се пие от аспуха на колата. Ще видите тази вечер как хората пият вода от аспух. Така ли? Да, или сме пили. Вие сме пили. Благодаря ви, господин Колев, за тази възможност. Обаче вие разказахте набързо всичко, което аз може би ще разкажа малко по-бавно. Нищо. Което пъти е много хубаво, защото доскоро тази тема беше толкова екзотична, че никой не обръщаше внимание и почти никой не знаеше нищо за нея. Ще започна с тази демонстрация,
към ако която може вие да покажете. Да, какво насочихте вашето внимание, защото тя показва философията на така наречената водородна енергетика или водородна икономика, защото всички знаем, че енергетиката е гръбнакът на всяка икономика. Тя беше обявена в началото на 21 век, което не значи, че тя трябва веднага да влезе, защото тя все още не е комерциална технология, но започна едно много интензивно, глобално развитие на тази икономика, така че след 50-та година тя ще стане част от нашата реалност. Идеята е, разбира се, да спасим планетата си, да я декарбонизираме по възможно най-бързия начин. И се оказва, че водородът, който е най-разпространеният елемент в Вселената и трети на Земята, т.е. нямаме опасност от изчерпване, е най-ефикасният енергиен носител. Т.е. той се явява един склад на енергия. Така че енергийният цикъл на водорода, както казахте, е от вода до вода. Да. Всички знаем, че трябва максимално и оптимално да използваме енергията на възобновяемите енергийни източници. Екрана. Какво виждат така, зрителите? Че, аз искам първо да покажете този слънчев панел, защото умален, той разбира се. Той не е умален. Не, той ли? Ще задвижи тази кола. Добре. В момента, но при следваща демонстрация ще ви покажем как тази кола се движи от този панел, който произвежда електрическа енергия, която влиза в електролизиора, където с тази енергия ние разлагаме водата на водород и кислород. Кислорода може да го използваме, може и да излезе в атмосферата. И този водород е по тази тръбичка. Представете си, че това е една зарядна станция. Значи, тук се произвежда, а от тук е диспенсера. Влиза в резервуара на колата. В колата има резервуар за водород. Тази кола в оголемен вид може да събере 5 кг водород, което е за 500 км. Зареждането става за 5 минути, както зареждането на обикновена кола. И така вие имате свободен пробег до следващото зареждане на следващата бензиностанция. В момента в Европа такива има 140. До Виена може да пътувате спокойно с водородната си кола и да зареждате. От Виена има 2000 км празно пространство, част от което ние трябва да запълним. И по този начин вие се движите така, както се движите с една бензинова кола. Вътре има електромотор и едно устройство, което се нарича горивна клетка. В него водорода не гори. Горивната клетка е нещо като батерията, само че тя работи когато отвънка и се подава гориво. И в резултат на електрохимична реакция се получава електроенергия и топлина. И отпадъчният продукт е отново вода. Значи тръгваме от вода, използваме енергията на възобновяемите енергийни източници, тогава, когато те са свободни, когато произвеждат свръхенергия, която инак не може да се оползотвори, и получаваме това гориво, с което ние се движиме екологично чисто. Това значи ли, че ще имаме постоянно мокри пътища, по които да се движим, защото отпадъчният продукт, драги зрители, е вода. Тази вода, която ние, вие пихме заедно с вас пред Българска народна банка бяхме се спряли и вкусна. Вкусна вода. И ще се пием, господин Горе. Разбира се, обаче на пътя тя ще си тече из пътя, така ли? Тоест така и лятно време мокри пътища. Така е. Обаче абсолютна екология. Ако ние събираме. Вижте, може да има една тръбичка и да напояваме в това време тревата край пътя. В рамките на шегата. Да. Разбира се, че когато имаме 3000 и 5000 коли, едва ли ще мислиме за събирането на водата. Но представете си, че това е Саудитска Арабия или някаква държава, където водата е толкова ценна. Нищо не ни пречи ние тази вода да я събираме в един друг резервуар. Тя почти дистилирана. Тя е дистилирана вода. Тя е дистилирана. Тя е
чиста дестилирана вода. Никакво хвърляне. Никакво тази хвърляне, дестилирана вода си трябва. Къде за добавиш някъде, където е необходимо да бъде използвана и по колата, да не казвам сега за чистачките, защото сега вече е много модерно, че има концентрати, като сложиш концентрата, сложиш вода, може да бъде използвана. Така, нататък. Имаме конкретиката за използването на водорода в случая за автомобилите. Вчера имаше една конференция, която беше много интересна, конкретно за горивните клетки и за водорода. На тази конференция вие представихте много така приятно за всички и бъдещето на водорода. Аз предлагам колегите, ако имат възможност, да пуснем първо интервюто с Ангел Попов, заместник-министър на транспорта. Водорода е горивото, което е бъдещето на света. Изключително бързи темпове на развитие на технологиите по производство на водород и използването му. И затова на тази среща ще продължим да говорим за водорода. Това нещо правим заедно с колегите от БАН и колегите от Министерство на образованието. Ние сме организациите, заедно с Министерство на транспорта, които популяризираме тази идея за използването на водорода, а в същото време ние като двете министерства сме длъжни да променим законодателната рамка. И затова тук са колеги депутати от Комисията по транспорта, с които заедно трябва да променим законодателната рамка, за да може всичко това, което става вече в Европа, да бъде пренесено и в България. Миналата година при закриването на българското председателство направихме една голяма конференция, международна конференция, изключително успешна, под същото мото. Да дадем шанс на водорода. Вие вътре ще видите филмчета, имаше няколко интересни мероприятия, но Европа върви с страхотни темпове по използването на водорода. А как се използва водорода? Водород се използва в бита, отопление, охлаждане и най-вече в транспортните средства. Всъщност това са транспортни средства, които са електрически, но енергията, т.е. електроенергията, не се съхранява в акумулатори, а се отделя от водородна клетка, която е в самия автомобил, локомотив, автобус или каквото и да е превозно средство и директно се включва в електродвигател. Темповете, с които върви използването на водорода, е с много по-бързо, отколкото всички други алтернативни горива. Защото водорода се произвежда от ток и от вода и в същото време отделя ток и вода. И това, което влиза в електродвигателя, задвижва двигателя, това, което излиза в атмосферата, е чиста вода. Никакво замърсяване на околната среда, нулеви емисии и това е бъдещето. Аз тук съм дал една извадка. В момента има голям проект и вече са в действие 11 локомотива, т.е. 11 задвижващи локомотива в немските железници. Същото става във Франция, в Италия. Голямо развитието с много бързи темпове и то е благодарение на това, че технологиите толкова бързо за производство и употребата на водород, толкова бързо се усъвършенствате, че темповете на цената на тези устройства пада главоломно. За една година около 30% падат цените на всички тези на автомобили и съответно и зарядните станции. Най-вероятно в близките няколко години, 2-3, ще бъде изключително евтино. Изключително евтино. И тук само ще ви кажа нещо, че ето, например, първия локомотив в Германия, той се движи 140 км и с 99 кг водород минава 1000 км. Без да има някаква допълнителна инфраструктура, примерно необходимо окабеляване, ако електрически влак, или, разбира се, дизела, който отделя огромни количества замърсяване на околната среда. Чисто, ефтино. Видяхте репортажа. Наживо при нас е Ангел Попов. Господин Попов, вие сте на ход сега. Здравейте, вчера направихте презентацията много добре пред замминистрите, пред всички на екран, така че с няколко благодаря думички. Благодаря на професор Владикова. Разбира се, тук на тази маса има място и още един човек. Това е заместник-министърът на образованието
Карина Ангелиева, изключително активен човек, много ни помагаше. Миналата година, по това време, ние направихме един отбор. Отборът беше така, с една неясна точно визия, но със желание ние да популяризираме водорода. За радост отбора се увеличи. За радост това, което ние искаме да направим вече в Европа, го правят не само като желание и не само като някаква идея. Всичко е вкарано, за да бъде използвано максимално и по-точно водорода като гориво. Сигурно няма да ни стигне това предаване. Аз няма да навлизам в тази сложна материя, за която ще бъде изключително некоректно аз да взимам думата на професор Владикова. Аз бих искал да спомена други неща. Например, водорода е вече, съгласно на директива 2014-94 на Европейския съюз, водорода се приема като едно от алтернативните горива. И водорода, произведен от възобновяеми енергийни източници, се признава за транспортно гориво с небиологичен произход. Съгласно една друга директива, 2015-15-13. Това означава, че ние не само си мечтаем, а аз след това ще спомена и няколко думи, как това, което ние мечтаяхме миналата година и си го представяме като една химерна такава идея, вече толкова бързо върви, че ние ще се опитваме, благодарение, разбира се, на хъса на Българската академия науките и на нашите две министерства, образованието и транспорта, да гоним и застигаме всичките европейски държави, които са много по-напред. Не говоря за скандинавските държави, където там нещата вече толкова са регулирани и водорода се използва като алтернативно гориво. Напротив, вече търсенето е толкова голямо, че бензина и дизела остават в страни. По много причини. Първо, абсолютно чиста екологията. Както споменахте, пием водата от резервуара и ще се наложи да го събираме. Дали ще го пием, ще го сипваме в чистачките, това е друг въпрос. Добре, сега много добре разказваше професорката, обясни на хората за използването при колите. Може би сега да дадем интервюто, което тя е направила пред нашите репортери, където говореше за горещите зони за приложение, за да може и другите зони на приложение да стане ясно на зрителите. Може ли да пуснем следващия репортаж с номер 3 с професор Владикова? Водородът е най-разпространеният елемент в Вселената, трети на Земята, така че няма опасност да бъде изчерпан, като лития, например. Той е универсален енергиен носител, за което говорихме. И има едно уникално свойство, което го превръща в голям позитив. Това е, че водородът е най-лекия газ, 14 пъти по-лек от въздуха. Това променя много неща, свързани с неговата запалимост. Първото е, че има изключително бърза дифузия. Да, диапазона на запалимост е голям, обаче дори и да имате малък отвор, той просто, както казваме на жаргон, изфирясва. Не се задържа, но трябва да знаем, че над него е добре да има отворено пространство. Имаме ли тези условия, вероятността от авария е почти минимална. Енергията на запалване е ниска, той има бързо горящ пламък и ниско излъчване, което означава, че той не се разпространява настрани. Вие можете да седите на половин метър от него. Нищо не се случва. Ако се случи авария, той изгаря много бързо в вертикална посока, в хоризонтална посока не се разпространява. И ето, например, ако стигнем до зарядни станции, трябва да се обръща много сериозно внимание на дистанциите по вертикала, а не на дистанциите по хоризонтала. Ако има метан, природен газ и водород, водородът трябва да бъде да излиза над природния газ. Затова обикновено в такива зарядни станции правят ни високи комини, за да си сигурни, че той ще излезе над всички останали по-запалими материали. Това е една кратка схема, която показва горещите в момента зони на приложения. Това е получаването, това е използването.
Постепенно получаването му от въглища ще намалее. В индустрията, химическата индустрия, него го получават и го използват. Това, което всички знаем, че трябва да бъде получавано от ВЕИ и тук с него е свързано и съхранението. По отношение на транспорта, той е и ще бъде горещ топик. Това, на което в момента се акцентира индустрията, с приоритети рафинерии и стоманодобиване. Като при стоманодобиването вече се разработват нови пещи, които да използват водорода за редуктор, а не въглерода. За рафинериите това е най-бързия начин за голямо намаляване на парниковия ефект, защото там големи количества от водород се използват и вместо той да се прави от суровината, е добре той да бъде зелен водород. Аз искам да отделя малко внимание на този триъгълник, който комбинира производство и използване. Разбира се, че ВЕИ е основата. Разбира се, че трябва да имаме съхранение, за да може, когато трябва да подсилиме електрическата мрежа, да я подсилиме. Обаче, вместо да съхраняваме големи количества, произведения водород, когато има излишък на енергия и тогава електричеството е почти с нулева стойност, той може веднага да се вкарва в газопреносната мрежа. И това е нещото, което в момента е горещата тема, върху която започва едно интензивно развитие и то ще продължи следващите няколко години. Това беше самия репортаж. Сега, горещи точки, горещи зони, горещи точки на приложение, може да се каже, защото Европа, определени държави като Латвия, изпреварват другите и вече има сериозна готовност за масово приложение в случая, ако мога така да кажа. Така ли е, професор? Господин Колев, мога ли само да ви прекъсна за маничко, защото времето не достига. Аз съм длъжен обаче нещо да кажа. Конференцията, която направихме съвместно с Българска академия науки и Министерство на образованието, аз нощи бях в ефир може би 2-3 минути по канал 1. Извинявайте, че го казвам, и пред вашата телевизия. И днеска получих много интересно съобщение от госпожа Владикова. Немска компания е силно заинтересована как са видяли, че ние правим и къде са го видяли, че ние правим такава конференция. И днес получихме покана и желание за среща от немска компания. Няма да казвам коя е. Огромна немска компания, която иска среща с нас, за да продължиме разговорите в тази посока и те искат да ни окажат помощ. Виждали една малка конференция, която ние с вас умишлено направихме да бъде по-мъничка, да не бъде в някаква голяма зала, за да може да си кажем всичко, което вчера си казахме. И какъв ефект моментален, това е в рамките на 24 часа, има вече покана за среща от такава голяма немска компания. Аз съм сигурен, че в близките седмици ще имам много такива покани и всичко това, което до сега сме изтърпяли, сме преживяли, сме се борили, мисля, че ще има ефект. Тогава, след като това е много важно и хубаво, защото това, което правите, е сериозна апостолска дейност, която трябва да бъде информирана обществото, да бъдат информирани законодателят в случай какви законодателни промени трябва да се направят, къде може да се намери приложение и други така важни информационен масив, който трябва да стигне до обществото, да стигне до парламента, да стигне до Министерски съвет. Сега, за горещите точки. Професор Владикова, вие казахте няколко така основни неща конкретно за горещите точки и за приложението на водорода, но бихте ли дали пак възможност още така по-подробно да обясните. Да, имаме яснота, къде ще се прилага. Да, имаме зоните, които най-много се нуждаят. Но да поговорим за едно приложение, което по-малко се говори, но изключително проблемно, замърсяването на въздуха. Имате едни снимки, които можем да покажем сега, които вие може да коментирате.
които на една от тях показват на колко малко е устройството, което може да отоплява цяла къща. И никакъв отпадъчен продукт. И София спокойно може да дишат чист въздух. За градовете замърсители в България спокойно може да се диша чист въздух. На този въпрос и това приложение, бихте ли казали няколко думички? С най-голямо удоволствие, защото освен всичко друго, аз професионално, като химик, работя точно по тази система, съвместно с може би най-напредналата в Европа фирма по производството на тези устройства, Solid Power. Това е един уред, който действително е с размерите на една пералня. И най-важното е, че това е вече комерциален продукт. Само да кажа, че в Япония има 240 000 къщи, които се отопляват и осветяват с такива малки устройства. Тоест далеч не е вече експериментален модел. Не, това е комерциален продукт. И понеже в Япония политиката е доста по-различна, отколкото европейската, там направиха едно обединение на държавата, на фирмите, на банките. Започнаха технологията да развива 2009 година. 2013 година произведоха първите 1300 устройства. В момента, както ви казвам, числото е 240 000. Само, че в началото те плащаха на крайния потребител, за да приеме това устройство. Изключително важно е хората да го поискат, което значи, че хората трябва да знаят за него. Но преди да знаят и да бъдат информирани в случая, това, което вие правите, е една много добра книжка, в която да ги информира. Да разберат, че ако искат да бъдат истински еколози, пазители на нашата планета, това е начина. Ако искат да не се затънали до лакти с смяна на пелети и на дърва, въглища, да не казваме и така какво замърсяване пък правят тези изкопаеми източници. Нали така? Проблемът е много сериозен за България, защото вече от 4 години тя е водач в европейските държави по най-мръсен въздух. Колкото и така да ни се струва, нали, красива държава с много планини, това са фактите и действително, особено в големите градове, трябва да се вземат много сериозни мерки. Както казах, технологията в момента е комерциална. За да стане тя достатъчно достъпна за хората, от тук нататък е необходимо производство и производство. За което пък трябва да има познания, знания и да има консуматори. И затова аз съм много благодарна така и на нашата научна общност, че успяхме да обединиме всички, които работят по водород, и на нашето Министерство на образованието, които разбраха мисията на науката. Тя е в началото, а след това подава щафетата на законодателството и на бизнеса. Те субсидираха два големи национални проекта. Едното е национална научна програма, другото е програма в рамките на пътната карта. И благодарение на тези проекти, ние пък ще направим първите демонстрации, купувайки такова устройство, монтирайки го на публично място и показвайки всичките предимства. Вие, господин Попов, видяхте това лято, когато зарядната станция беше пред вратите на НДК и всеки можеше да види как се зарежда колата и как колите се движиха от НДК, около НДК. Не мисля, че някой, който е видял репортажа, вече ще казва: а, водород бомба. Напротив, ще казва: о, водород, много нещо, много чисто нещо. Хората пият от това, което излиза от колата. Така че демонстрацията, това да видят хората, е най-важното. Аз се убедих, че българина е отворен към иновациите. Той няма предубеждения. Така, добре. Да приемем, че имаме готовността да произвеждаме водород. Считаме, че той е икономически изгоден. Обаче, в
Вчера имахме един репортаж с Валентин Йовев, заместник-министър на регионалното развитие, който говори за водородните зарядни станции. Предлагам първо да чуем репортажа и след това да обсъдим как ще стигне водорода до колата. Моля, репортаж. Във България за сега, за съжаление, няма изградени такива, но и нашето законодателство не е адаптирано. Доколкото съм запознат, има изградени колонки до Будапеща. Румъния в момента изграждат 4 или 5 такива за алтернативни горива. Проблема в нашата наредба има някои последни уточнения за хоризонталните отстояния, за които стана въпрос тук. Тъй като има значение и вида на колонките, едни са които, единия вид са тези, които произвеждат водорода на място, другите се докарват с цистерни, до, с бутилки до зарядната станция. И тези отстояния са различни за урбанизирани територии, различни са за неурбанизирани територии. Но финално ще се уточнят тези неща и наредбата ще бъде публикувана за обществено обсъждане, което означава, че е на финалната права. След което ще имаме пълно основание. Също проблем с складовете за съхраняване на това гориво, тъй като според становища на ДНСК, това са строежи първа категория. Нали? Но всъщност по отношение на тяхната безопасност нямаме съмнения, тъй като стана въпрос и на днешното обсъждане, че това е едно относително безопасно по отношение на възпламеняването гориво. Това, което могат да видят и зрителите, мога да го покажа, ако искате. Това са схемите, които се предлагат за зарядни устройства и за съхранение на гориво. Виждате, че едните са, които се превозват с бутилки, другата станция, тази, която произвежда на място самото гориво. И това е, има товарен автомобил, теглящ батерийно ремарке за превозване на газообразен водород, батерийно ремарке за превозване и съхраняване на газобетонен водород под ниско налягане на площадката, компресор за компресиране на газообразен водород, това е вече другото, което ви казах, и буферен стационарен метален съд за съхранение на сгъстен водород пък под високо налягане. И това е система и съоръжение за предварително охлаждане, дозатор за зареждане на автомобили, тъй като има значение по отношение на нормативната база дали ще бъдат самостоятелни зарядни станции или ще бъдат съчетани с газ, с дизелово гориво, с бензин и така нататък. Отстоянията от съответните колонки с другите традиционните горива. Но мисля, че до края на годината вече можем да имаме зарядни станции за такива горива. Имаме. България е поела ангажимента да има 4 зарядни станции за следващите до 20-та година. Господин Поп. Това е скромната прогноза, която нашия институт даде. Тък му щях да кажа за кого по-напред тия 4 станции. Скромната прогноза. А така. Да. Я разкажете сега на зрителите за станциите. И кой е той скромният, дето измислила само 4 станции да имаме до 20 сега, година? Само да ви кажа, че моята задача тук, т.е. моята задачата на Министерство на транспорта, разбира се, Министерство на регионалното развитие, Министерство на образованието, енергетиката, е ние като законодателен орган да направим така законите, които регулират използването на водорода, че той да стане възможно изграждането на такива станции, разбира се, да стане по-бързо и без някакви административни тежести, които да удължат срока на изграждането на тези станции. Ние имаме задачата, имаме ангажимента да изградиме първата такава станция в Бургас на пристанището, където да започва да се зареждат водородни инсталации в корабите. Аз обаче искам нещо да казвам любопитно за хората, защото ако те не знаят къде се ползва водорода, трудно биха ни така възпирали това, което ние сме решили да направим и в момента го правиме. Само искам да ми кажа следното. В Германия вече има 14 водородни локомотива. Вижда зрителите един умален модел на производство, на зареждане и автомобил, който да тръгне, да е готов. Дейте, тръгне, той върви този автомобил. Да. Той върви този автомобил. Продължете, господин Попов. Само че това малко автомобил, че преминава в един
истински автомобил, който миналата година ние представихме госпожа Владикова пред НДК, където господин Колев и вие се успяхте да се повозите. Пихте вода. Пихте ли вода? Не, аз и карах автомобил. Да, вие извинявайте. Шофирах. Вие шофирахте този автомобил. Представете ли си, вече върват такива влакове? Един водороден влак да. Е с 60% по-тих от всички видове конвенциални влакове. Кои са тези смелите държави, които Германия, пуснаха? Колко влака са пуснали Германия, до сега? В момента, 14 влака върват, поръчани са нови 14, Долна Саксония, още 50 в другите провинции. Говорим там, където няма електрическа мрежа. Не е нужно. Не е нужна електрическа да мрежа и по този начин, вместо да бъдат на дизел или на нещо си друго, колкото и да е странно, вече ги има. Вие представете се, господин Колев. Вие ми казахте, господин Попов, една изключително интересна цифра за всички тези, които знаят и си правят сметка на джоба. От 99 литра минава влака 1000 км. 1000 км. Тоест, със скорост 140 км в час. Да. Да, много по-икономически ефективно е да направите водороден влак, отколкото да направите електрификация на нова линия. Може ли да пуснем, докато говори професор Владикова, да пуснем кадрите от снимките, които има, тя да ги говори и да ги обясни и ще стигнем и до влака. Там той е... А, какво виждаме тук на снимката? Господин Попов, пиете вода и съвсем смело я пиете от тази успуха на... Така ли? Виждам и усмивки дори, иначе е вкусно. Да. Не е на сила, само да кажа, не е на сила. Не е с това беше на презентацията на тези водородни автомобили, които вече са факт в България. Да, кажете, професор Владиков. Има и една снимка, където се вижда как водата излиза. А ето и подвижната водородна зарядна станция на Air Liquide. Отзад този това, господин. Това червеното отзад. Зрителите виждат подвижна. Да, тоест, подвижна, тя дойде от Франция тази станция. Тя се движи на колелета. Искам само да кажа, че през 2013 година, когато ние подготвихме първия си национален проект, ние тогава заложихме да направим подвижна водородна зарядна станция. Не можахме, защото първата субсидия дойде 2018 година. Искам само да подчертая, че при нас има изключително иновационни идеи. Дори някои фирми минават през институтите ни японски периодично и ние, понеже сме свикнали да си разказваме всичко, дето сме си направили и знаем, съм сигурна, че някои идеи, те с финансирането си, могат да ги реализират. Но факт може ли пак да върнем снимката? Аз виждам колата обаче, че не е нещо особено се изисква. Вътре, господин Пов, има ли някакви специално как да кажем, преустройство не, на цялата не, система. Това си е конвенциален автомобил. Нормален автомобил. Конвенциален електрически добре, автомобил. Добре дърпащ. Пробва го, страхотно набира. Безшумен. Безшумен, екологичен. Да. И без значение коя марка е. Така, значи имаме зарядни станции. Те вече виждате една подвижна мобилна, която е била пред НДК и е възможно да ги има и вече тук. Колите също ги има готови. Господин Попов, конкретно за автомобила нещо да кажете вие. Господин Колев, това е електрически автомобил. Предимството на водорода е, че този автомобил няма тежките батерии за съхраняване на електрическата енергия. Тук водородната клетка произвежда електричество, което отива директно в електродвигателя и разбира се пием вода от аспухла. Автомобил е много по-лек. Знаете, в момента проблема на електрическите автомобили е проблема с рециклирането на вече износените акумулаторни батерии, което е много скъпо и ако трябва да опазваме екологията, изключително тежка процедура. Да. Тук в този автомобил няма тази тежест. Преди това да продължите, обаче, продуцент Гергана Райкова, имаме едно интервю с нея, в която изброява видовете транспортни средства и в които използват водород. Може ли да пуснем репортажа и след това да продължиме с и другите снимки и да ги коментирате, да? Първата група – лекотоварни превозни средства.
Те са на етап комерциализация, продукти вече имат много автомобилни фирми, всички от тях имат готовност с водороден автомобил, чака се само разгръщането на съответната инфраструктура. Микробуси, за съжаление, са още прототипи, са предимно в САЩ разпространени като технология. Камиони за буклук, камиони за почистване са на етап прототип. Същото важи за багери и трактори, внедряването на водородни технологии, докато подземно-транспортната техника, продукти отдавна вече са комерциални и са на пазара различни производители. Скутери, мотопеди, велосипеди също са предкомерциална разработка. Интересно е морски транспорт и авиация. Те са на етап демонстрация прототип. Корабите винаги горят много мазут, което страшно много замърсява въздуха и произвежда цели 3% от световните въглеродни емисии. Първа отговори Исландия, което е нормално, островните държави използват такъв вид транспорт. 2008 година, летателни устройства, 2016 година, HFOR Aircraft на DLR производство в Штутгарт, Германия, направи своята първа демонстрационна обиколка. Може да вози до 4 пътника. Влака, водородния, за който господин Ангел Попов спомена, вече е факт. Първия водороден влак вози пътници в Германия. На този етап той изминава 100 км трасе, но има възможност да измине 1000 км с един резервуар. Автобуси, предимно за градски условия, за градски транспорт. Почти комерциални. В много европейски страни, както чухте, вече се движат такива автобуси. Същото е и с минибуси, които играят чудесна роля на маршрутки в труднодостъпни зони, където няма градски транспорт. Категорията водород за топлина и електричество със съответните стационарни приложения е комерциален продукт до толкова, доколкото служи за отопление на малки еднофамилни къщи. Много европейски фирми вече произвеждат такива съоръжения и са достъпни на пазара. Япония разполага с повече от 230 000. В Европа до сега са 2000, предимно по проекта Enefield, и до 2021 година се очертава изграждането на още 2500, пак по проект на водород и горивни клетки, инициативата ПАСЕ. Индустрията наистина проявява интерес и в България икономическите условия в момента са изключително благоприятни за внедряването на тези технологии. Остава да преодолеем законовата и административна готовност и осведомеността на потенциалния потребител за тези технологии, че водорода не е бомба. Така, сега, за да продължи господин Попов и професор Владикова, ви моля следващата снимка, за да може да... Ето, вижте, драги зрители, моля да задържите малко повече тук тази снимка. Вижте откъде в момента се взема водата, която на първата снимка господин Попов пиеше. С усмивка. С усмивка, да. И аз пих. Бях доста така скептично настроен, обаче ми хареса. Разкажете се. И нека госпожа Владико да каже даже и кой е този човек, защото благодарение и на него тези автомобили и зарядната станция бяха в България и направихме една чудесна конференция, с която почти закрихме българското председателство, което се смята за изключително успешно и това е благодарение на нашата държава. Разбира се, и с големите усилия на госпожа Владико и всички, които бяхме около нея, направихме една конференция на високо равнище, изключително успешна и оттам се дигна интереса и професор Владико каза, българина обича иновациите. Българина особено пък обича иновациите в автомобилопроизводството. Да. Българин обича да кара хубав автомобил
И там се, още тогава се появиха професор Владикова желание да питат къде е произведен този автомобил, колко струва, как може да се зарежда. И това е нашата задача в бъдеще с вас. Хората да купат такива автомобили, ние пък дадем възможност да ги зареждат. Нека госпожа Владикова каже. Аз много държа да кажете кой е този човек. Искам да кажа, че към България има подчертан интерес и доверие, защото в продължение на 4-5 години ние показваме, че имаме трайни интереси тези технологии да влязат. Човека, който налива вода, е Барт Биебик, който е изпълнителният директор на съвместно предприятие Водород и горивни клетки. Това е публично-частна инициатива, която беше създадена през 2008 година, за да може да координира европейската дейност по ускорено развитие на водородните технологии. За 10-тия си рожден ден съвместното предприятие може да се похвали с 1000 коли в Европа, 140 зарядни станции, 100 автобуса. И за нас беше и чест, и удоволствие да празнуваме 10-тия рожден ден на съвместното предприятие на този форум на високо ниво в България. Нещо повече, акцентът беше върху държавите от нашия регион, защото ние трябва да наваксаме това, което вече има, главно в Северо-Западна Европа, където, разбира се, има огромни фирми, които подпомагат развитието на тази индустрия. Така че бъдещето пък сега е пред нас, защото ние няма нужда да повтаряме грешките, а да черпим от най-добрия опит. И както разбрах от информацията за фирмата, която се заинтересувала, вече доста фирми се обръщат към България. Искам да подчертая нещо много важно. България може да стане производител. Дали на компоненти като горивни клетки, дали на електромотори, ние имаме добра такава индустрия, на конвертори, на инвертори. Има интерес действително в този регион да започне производство и специално в България има вече интерес да се занимават някои фирми с това производство. Трябва да поддържаме този огън, това доверие и, разбира се, да го оправдаем. Господин Колев, мога ли само да допълна, защото много са нещата, които искаме да кажем с професор Владикова и най-вероятно си късаме мисълта. Само да кажа, че понеже аз пак се връщам на влака, защото той ми е така... Първо, може ли следващата снимка да пуснете, защото там го има на една от снимките и виждайки, може да говорим и по него. Може ли следващия кадър? Тук какво виждаме на този кадър? Самия автомобил, като какво, как изглежда? Ми изглежда като един нормален автомобил. Абсолютно нормален автомобил. Да, следващия кадър, моля. Тук виждаме... така, може ли да обясните вие всяка от тези картинки какво представлява професор Владикова? Друго мисля, че това е едно резюме от срещата през лятото. Да. Там е автомобила на Техническия университет ето, и на Русинския университет. Ето, виждате двата... Значи, ако започна от ляво надясно отгоре, двата автомобила водородни, които бяха тук в София, които са собственост на съвместното предприятие. Всичко беше безвъзмездно докарано до тук. Следващата снимка е на зарядната станция. Третата и четвъртата снимки на горния ред са първите български водородни електромобили, които са произведени от студентите от Технически университет в София и от университета в Русе. Господин Колев, нали чухте? Да. Произведени първите български водородни автомобили от млади хора, които мислят за бъдещето. Чудесно е. Въпросът е да ги видим на улицата. Ами ще ги видим на улицата, разбира защото се. Защото само е идеята. Ако са още на експериментално ниво или за университета, не е достатъчно. Само да ви кажа, извинявайте, професор Владикова, тези автомобили не са само експеримент. Те са участват в състезания, даже вече имат и, не искам да не правя реклама на състезанието, но вече има спечелени награди от тези автомобили. И тези млади хора са се окичили с едни грамоти и купи, които най-вероятно ще дадат в следващите години мотора за да продължат да работят в тази посока.
Има едно състезание Shell Eco Marathon. Да. Всяка година се организира от Shell международно, където участват студентски екипи. Трябва да ви кажа, че аз говорих с екипи от Холандия и разбрах какви невероятни субсидии получават тези студенти, за да могат да участват. Българските студенти правят всичко, така да се каже, на мускули и с второто си появяване те взеха втора награда на водороден електромобил. Капитана на този отбор, безкрайно съм щастлива, Благой Бурдин, който работи в нашия институт. И той разказваше как всяко болче те са го пилили, така че да е устойчиво и така, да, и така че да е улекотено. Тоест, нашите студенти работят със мисъл. Те не чакат на готово някой да им даде нещо и да отидат и да се явят. Което е изключително обнадеждаващо. Ето така. Отново на българина желанието към иновативност. Значи имаме възможности, имаме наука, имаме готовност за законодателни промени. Време е за стратегия. Стратегия в сферата на конкретно касаеща водорода. Една част водорода ще бъде от цялостната енергийна стратегия на България. За нея говори професор Воденичаров, който беше ръководител на Българска академия на науките. Моля да чуем интервюто с професор Воденичаров и след това да продължим. Обществото през последните 15-20 години беше разединено по въпросите за бъдещето на енергетиката. Да има ли ядрена енергетика, да няма ли ядрена енергетика. Направихме много грешки с затварянето на малките блокове. Бъдещето на света е в областта на енергетиката са водородните технологии. И това, че ние с едно много голямо закъснение започваме да правим първите стъпки в тази област. Това, че в момента ще бъде насочено към промяна на законодателството е важно, но ще дам един пример. Преди 7-8 години Япония има специално законодателство за въвеждането на водородните технологии. Ние още и това не сме направили. В света с тази несигурност на енергийните доставки печелив ще бъде този, който успее да намери икономически изгодни методи за съхранение на енергията. Виждате, че непрекъснато нараства броя на възобновяемите източници, но проблема е как да съхраним енергията. Това, което може да доведе водородните технологии в една къща е близко до фантастиката. Няма да имате жици, които да ви свързват, няма да има кой да ви спира тока. Имате си вие вашата водородна клетка, с нея може да се отоплявате, с нея може да си правите ток и да вършите всичките чудеси. Да не говорим за транспортните средства. Изнесаха се примери и в транспорта, и в корабите за производство. Но големия въпрос е, кои са хората, които ще въведат тези технологии в България? Къде е организацията да има един научен център, който да работи за енергетиката на България? Ето тук в момента излиза само Института по електрохимични процеси на БАН и няколко университета. Това нещо изисква една много сериозна организация България да има един научен център, който да отговаря пред обществото за енергийната сигурност на България. И ако това скоро време не се направи, ще продължаваме да берем горчивите плодове, които и днеска береме. Ние се нуждаем от една държавна стратегия, не само за водородна технология, а изобщо за развитието на енергетика в България. Кой е в момента, който съветва държавниците, които са натварили с тези... Това е едно бреме, управлението на една държава за мене. Кой ще им даде нелобистки съвети, какво да се прави с енергетиката, как да се направи, да не се влияе от разни политически влияния, недобронамерени влияния. Ние си имаме наши собствени цели, които трябва да бъдат устоявани първо на една научна основа и ни политици, които обичат България да ги реализират. И когато имаме такива студенти, когато имаме научни колективи, когато света вече е
в безизходица и търси решение от възобновяеми източници, и изведнъж става много ефективен използването и масовото приложение на водорода, като, още веднъж да подчертаем на зрителите, водорода го разглеждайте като система за съхранение на електроенергия. Той не е гориво, той не изгаря. Още веднъж да подчертаете, професор Владикова, и след това да продължиме с снимките. Ще стигнем, господин Пов, до влаковете. Снимката я има. Много ви моля. Не трябва да изпускам. Кажете сега няколко думички още по първата снимка и по това какво е необходимо на българската наука, на студентите, какво е необходимо и конкретно за законодателството да се направи, за да вече да намери приложение, както е намерил приложение в повечето европейски страни. Навсякъде се започва с науката. Ние не правим изключение, след което се минава към законодателството и бизнеса. Увлечени по науката на европейско ниво, защото тези технологии в началото на 20 век бяха технологии на лабораториите, ние всички като че ли забравихме другите два основни важни фактора. Законодателството и познанието на обществото, което ще използва тези технологии. И сега с вчерашното събитие, което беше в България, ние се опитваме да запълниме тази дупка, правейки един анализ на европейско ниво, държава по държава, какви са законодателните инициативи, какви са бариерите и как да можем да ги преодоляваме. За България следващата стъпка е да има една база за демонстрационни проекти, защото това е стъпката към комерциализиране. Ние сме много добри в науката, но за демонстрации нямаме мащабните демонстрационни центрове. И тук в момента така един блестящ шанс, че едновременно три програми на Министерството тръгват именно за да запълнят тази дупка. Така че от към наука, единия стълб, мисля, че вече сме доста добре. Обаче науката сама не може и науката трябва да предаде щафетата, водачеството на другите два стълба. За мен в момента основно е законодателството. Преди да кажете за законодателството няколко думички, да чуеме само Росен Живков, който е заместник-председател на парламентарната комисия по транспорт, и продължава. Това е една новост, която използването на водорода като гориво доскоро беше иновация, сега е новост за нас като по-малка страна, която няма възможност да отделя достатъчно средства за развитие на иновативни проекти. Но за това се грижат по-големите държави, които отделят, имат и ресурса финансовия, и чисто административно си подрежат нещата така, че да се възползват от алтернативни източници на енергия. Така че нашата, след чутото и видяното, какво са направили колегите от Германия и Франция и други големи държави, това да се получим от техния пример и да адаптираме нашето законодателство в такъв смисъл, както при дизела се добавят съставки от биодизел в определени количества на различни етапи от развитието, 5-10% от горивата, така и тук също трябва да стане, чисто законодателно да се подготви, най-вероятно от Министерство на транспорта, след това в Комисията по транспорт, като аз съм заместник-председател, това нещо да адаптираме нашето законодателство, за да стане факт и с това да направим нашите производствени процеси, отопление за, като гориво за транспортните средства, по-ефтино и по-екологично гориво, защото няма за сега освен електрическата енергия, както и водорода, няма по-чисто гориво създадено, което при изгарянето в двигателите на автомобилите се свързва с кислорода, изгаря и след това обратно излиза само във вид на водна пара. Де факто от природата се
отнема кислорода при разлагането на водата и обратно се връща в природата също като водна пара, вода. Така че това е абсолютно чиста алтернативна енергия, която освен че ще по-евтинее, но ще пази и природата от замърсявания. Така, в тази връзка законодателно. Вие и господин Попов, кой? Нека аз да кажа нещо, защото все пак това е нашата задача. Да. България е една от държавите без електрически преводни средства с горивни клетки. Задачата на нашите три министерства, Министерство на регионалното развитие, Министерство на транспорта и Министерство на икономиката, да проведем такава политика, че да, освен дадем правилата за регистрация и използването на такива зарядни станции, и аз казах в началото, ние да улесниме това нещо и да потикнем бизнеса да го прави. Между другото, това, което трябва да се изготви, това е една наредба, тя е във връзка с изискванията на директива 94/2014 на Европейския съюз. И това изключително много ни помага, защото там са конкретизирани нещата как трябва да станат. Много е важна законовата рамка, господин Колев, и затова нашата задача, ние сме се концентрирали в това нещо. Има работна група, която работи вече, да може да дадем правна основа за изграждането на водородни зарядни станции. В тази книжка, която ни подарихте, горивни клетки и водород, където сте се постарали да изложите всички проблематики, вижте как сте го написали. Първо, водорода като гориво. Тоест, като гориво, законодателно, трябва да бъдат направени всичко възможно. Първо, втората точка, водорода като гориво, трябва да бъдат законодателно направени така нещата, че да се опише по правилен начин водорода като гориво и като начин на производство, и това всичко законодателно трябва да бъде обслужено. Второ, водорода в контекста на станции за зареждане с водород. Следователно, водородните зарядни станции трябва да бъдат регламентирани, трябва да бъдат узаконени, трябва да бъдат законово представени как, по какъв начин ще съхраняват горивото, каква безопасност трябва да има наоколо, около станциите, кои могат да зареждат, при какви безопасни условия, какви са изискванията за това. Следващото. Транспортирането на водород. Следващата стъпка законодателно трябва да се реши тези превозни средства, тези съдове, тази технология, която дава възможност да бъде транспортиран водорода абсолютно безопасно. След това, пътни превозни средства за движване с водород. Значи, за тук вече можем да говорим и ЖП, самолети, автомобили, кораби. Всичко това ясно и точно законодателно трябва да бъде решено. Продължаваме нататък. Много интересна точка. Впръскване на водород в газовата мрежа. Много актуална и много предстояща да бъде много законодателни промени, които трябва да намерят място. И накрая, но не на последно място, това е жилищни стационарни горивни клетки. Тоест, говорим за водорода като производител на топлина, използван в домовете. Вие добре сте го описали. Описали сте къде трябва да се намерят съответните промени. Тоест, законодателни решения. Моля следващата картинка и да говорим по нея. Така, това е, ние пък почваме точно от темата. Ето го, типа хладилник, буквално, както каза професор Владикова. Това представлява системата за отопление на една къща. Кажете сега с няколко думи. Не само, че отоплява и осветява и осигурява електроенергия. Идеята е тя, когато, понеже тя работи, когато тя произвежда свръх електроенергия, тази електроенергия да се връща обратно в мрежата. И това е смисъла на една енергийна мрежа с енергийна независимост. Разбира се, това е макропрограма. Микропрограмата е да започнем масово да използваме тези устройства в нашите домове. Обаче японците, 230 000 дома, вече имат къщи, имат вече отопление от водород. Точно така.
Така. Господин Попов, да покажете аз, за... Аз много се надявам да ми дадете малко време да кажа за влака, защото това е моята мечта, това е мечтата. Я разкажете за влаковете. Има много хора в Министерството. Но и за самолетите да не пропуснем, и за корабите. Самолетите, да. Самолетите няма да бързаме. Имаме проблеми с една фирма, няма да бързаме. Добре, самолетите... за корабите обаче. Да, за корабите обаче, да. Да. Между другото, първо ще почвам, защото ще кажа по-малко за корабите. Вече много инсталации в корабите с водород. Много изключително инсталации, които са отговарят за отоплението, охлаждането и поддръжката на вътрешни системи. Те са водородни. Ние ще зарежем точно тези инсталации. Искам да кажа за влака. Влака, който се движи по релсите, е първо 60%, както казах, по-тих. Изключително важно. Второ, 1000 км изминава на ден. Трето, зареждаш се пред нощта. Абсолютно екологичен. Интересното е, че той е малко по-скъп отколкото дизеловия локомотив. Той се изплаща малко по-дълго време, в рамките на около година, година и половина. Но неговата експлоатация е много по-ефтина. И оттам идва и неговото голямо предимство. Ето съвсем влак. Нормален влак. Абсолютно. Не отличава се по друг начин, освен кристална природа около него и по-тих. Господин Колев, водорода се прави от вода и от ток. Имаме в България изключително развита мрежа от производство на електроенергия от възобновяеми източници. Всичко това, ако сложим до него и горивната клетка, т.е. да произведеме водорода, нали си представяте колко ставаме независими от всякакъв вид големи инвестиции в тръби, газ, а пък това, което сега ще дам правото на госпожа, на професор Владико да го каже, ние имаме опит в транспортирането и съхранението на метана. България има такъв опит. И това, което ни разрешава, разбира се, коригиращи органи, правото да вкараме в тази система и водород, разберете, това е бъдещето. Нека госпожа, т.е. професор Владиков да каже процентите, които ние може да вмъкваме в мрежата. Там се подига отаналото число, метана става по-ефтин, ние можем да го съхраняваме, можем и чудесно да го превозваме. Имаме наредби, които регламентират това нещо, АДР. Конвенцията е много точна и тя много точно описва как всичко трябва да става, а ние имаме богат опит в това нещо. Много ви моля да кажете нещо за преносната мрежа. Благодаря ви. Това е една инициатива, която може прекрасно да стартира на национално ниво. И това е препоръката, защото, както знаете, европейските директиви изискват 2-3 години работа. Германия прави така. Германия прави национални нормативни документи и е най-напреднала за пръскването на водорода. Аз бях изключително така изненадана, когато разбрах, че през 19 век така наречения воден газ, който е осветявал улиците и е влизал в сградите за битови цели, е съдържал между 30 и 50% водород. Изследванията в Германия и Англия показват, че 15% водород в газопреносната мрежа и подаден към различните уреди изобщо не изискват някакви промени в бялата техника, която ние използваме. А изискването до 30-та година да имаме 30% намаление на парниковите газове не може да бъде изпълнено, ако ние не въведеме водорода в бита и то по този начин. Идеята е, че постепенно тези газопреносни мрежи ще се превърнат в мрежи, които ще транспортират водород. Ние тук имаме една отворена врата и въпрос е на нашата инициативност да бъдем една от първите държави, които въвеждат водорода в газопреносната си мрежа. Тоест да станем една Латвия за този тип приложение на водорода. Така. Вече сме казали всякакви приложения на водорода,
къде би могъл на този момент, там където се разработва в съответните транспортни системи, газосистемите, за бита, дома и така нататък. И какви са първите стъпки, следващите стъпки? Защото, господин Пов, вие знаете, че това не е първата инициатива, която сте подели. Вчера доста хубави думи чух от професор Владикова за вас. Тя може би сега по-хубаво вие да ги кажете, професор Владикова, да не си помислят зрителите, че аз съм този, който... Ролята на господин Попов и на другите колеги, които са помагали за това да се случат нещата в България, е хубаво вие да кажете няколко думички, защото по-добре ще кажете и ще представите пътя до тук, който сте извървяли. Как Европа приема нашите специалисти, вас, приема ли ги като равноправни в това заедно да сътворят тази водородна стратегия от там и енергийна стратегия на България? Благодаря ви. Аз казах, че към България има едно изключително доверие. От 2011 година в България идваха представители на структура, която координира дейността по водородните технологии. И те усетиха едно много сериозно отношение. Аз, например, съм от 2012 година член на научния комитет към съвместно предприятие Водород и горивни клетки. Там сме 9 души учени от цяла Европа. И през нас минават всички предложения за проекти, които ние трябва да оценяваме, благодарение на което аз можах да разбера повече за водорода и неговото глобално използване. Бих казала, че за тези години, поне 2 пъти в годината, ни посещават представители на тази структура и всеки път те имат срещи с кметството, с Министерството на транспорта, с господин Попов имаха среща през 2017 година есента. И откровенно казано, те се срещнаха с него, за да получат подкрепа за засилване на европейския интерес към водородните технологии. Предстоеше председателството на България. Те ни повярвах. Те дойдоха и това, което сега казват за господин Попов е, че това е човекът, който през цялото време е бил с тях по време на Софийските дни на водорода. Това е едно уважение, това е едно доказателство, че ние много сериозно гледаме на водорода. И сега, когато по време на румънското председателство ще има една голяма среща, която е посветена на така наречения СЕТ план, това е Европейския стратегически план за енергийни технологии. В тази среща ще има една дискусия по водородните технологии и там ще има български представител, представител на бизнеса, който ще бъде поканен на панел заедно с представители на големи фирми, които произвеждат горивни клетки и европейската фирма, която произвежда водородни автобуси. Може и да има връзка с това, което вчера вие сте получили като покана. Не знам. Обаче добър анонс за водородните автобуси. Да. Вижте как леко ви подава топката, господин Попов, професор Владикова. Водородните автобуси. Какво сте си говорили с община София, с нашата държава, какво смята да направи в тази част? Първо искам да благодаря на професор Владико за хубавите думи, но това не са думи за мен, това са думите на всички хора от Министерство на транспорта, които разбира се работиха до мене и това е признание към нашето министерство. Благодаря за добрите думи и ще продължим в същата посока. Водородният автобус е бъдещето на градския транспорт. Господин Колев, нали си представяте в София да се движат автобуси, които изхвърлят във въздушното пространство нулеви вредни емисии? И в тази връзка искам да кажа, че изключително голям фен на идеята е и госпожа Фандъкова, кмет на София,
Тя, между другото, ни подкрепи на тази среща на високо равнище. Там се виждаха нейните снимки. Тя беше плътно до нас, макар не през цялото време, защото все пак тя е кмет на София, има много задачи. Но тя ни уверила, че това, което прави Столичната община и ще продължи да прави, е София да се похвали с съвсем кратко време с наистина водородни автобуси. А професор Владикова в момента има една програма, която, доколкото знам, се прави първия такъв, нали така? Да, програмата е за първия тролейбус, който той е с електромотор, който ще има горивна клетка, така че когато тролейбусът стигне до последната спирка, той ще продължи нататък без да има да такава линия, за да може да увеличи водороден бус или електробус. Да, за да може да увеличи екологичния транспортен път. Този тролей ни се предоставя от общината, а пък в рамките на националната програма E+, ние ще се опитаме да направим за първи път една такава конверсия, защото анализът показва, че България има доста добра експертиза по батерии, т.е. по хибридизация, и това е най-бързият и ефективен начин ние да започнем с водородния транспорт. Това веднага ще стимулира и първата водородна зарядна станция, защото този електробус, този тролей, ще има нужда от зарядна станция. Ние същевременно ще обучаваме там студентите, докато правиме тази първа конверсия. И нашата идея е да продължиме с тази конверсия с 10 тролея. Това да стане в съседните градове. Имаме 10 града с добре развит транспорт на тролей. А защо не и в съседните държави? Защото всички държави са поели ангажименти до 30-та година да въведат водородния транспорт. И тази конверсия ще им даде един стимул. След нея ще дойдат и автобусите, но може би икономически изгодно ще бъде да се започне и с няколко тролейбуса, особено ако ние вече сме специализирали в това. Така че има една вероятност някакси България да стане регионален център за този начален тласък. И това е един бизнес модел, който може да бъде подходящ за нашия регион. И мисля, че ще бъде подходящ. Да. Мисля, че ще бъде подходящ и господин Колев, имаме път. Този път може да не е най-лекия, може да не е най-равния, но разберете, че от името на държавата ние ще направим всичко възможно и това, което искам да кажа накрая е законодателство. Ние много бързо ще промениме, така че да регламентираме и да дадем правото на бизнеса по-лесно и безпроблемно да въвежда новите водородни технологии. Това е нашата задача. Голям оптимист е, господин Попов. Голям оптимист съм. Вие казвате, добре, чудесна е технологията, не е нещо ново, но за пръв път тя вече има икономическа логика. Точно така, тоест, затова съм оптимист. Вече дойде време тя да намери приложение, защото цената не е безбожно скъпа, а си е нормална цена, а в скоро време ще бъде възможно и най-ефтината. Но, пак да се върнем на това. Толкова много законодателни промени трябва да станат и това става с големи екипи от хора, това става с големи познания, но все още Европа по същия начин не е още изцяло снабдена законодателно и те работят в тази посока. Така че, подсказвания от ваша страна, респективно юристи, които да кажат къде в законодателството трябва да намерят промените своето решение, как да стимулираме тези, които купуват водородните коли, как да направим така, че те да имат предимство пред другите автомобили, за да може да имат стимула да ги купуват. Как да направим така, че в центъра на София, в центъра на големите градове, там, където имаме сериозно замърсяване, да тези автомобили да имат, освен паркирането, за което говорим от доста дълго време, като предимство, да дадем и други стимули, защото това са сериозни пари, за да купиш такъв автомобил. Не е лесно.
И вие споменахте няколко неща и щяхте да кажете още няколко неща за корабите. Къде има в момента кораб? Да, аз видях голям катамаран, който е направен на презентацията, който е с водород и е демонстрационен, който обикаля. Знам само, че корабите замърсяват около 3-4% от световното замърсяване. В икономиката са точно от кораби. Ние не ги виждаме тук. Те са си из океаните, но това не значи, че тези киселени дъждове, които идват от нищото, значи от някъде замърсяването идва. Да. Господин Колев, извинявайте, че ви прекъсвам. Понеже казахте, че тези автомобили са изключително скъпи, това не е така. Вече не е така. Вече не е така. Добре. Освен това, всяка година цената на тези автомобили пада с едни много прилични темпове. Защото когато се появи серийно производство на един такъв автомобил, разбирате, че той става евтин. Особено пък, когато държавата е осигурила место, където този автомобил да се зарежда, нали разбирате, че те ще почват да се купуват по-много, по-голям обем. Отново ще се появат изисквания и задължения да бъдат произведени много още нови зарядни станции. Аз искам обаче да ви върна на книжката, която да. Вие преди малко казахте. И тук в една от главите пише преглед на оценка на действащата правна рамка. Това е нашата задача. Ние като представители на Министерството, които споменах, това е нашата задължение. Тази правна рамка, така да я направим, пак повтарям, да бъде лесно това да става. Лесно да бъде изграждането, т.е. разрешението, изграждането и използването на зарядните станции, а пък автомобилите, бъдете сигурни, много бързо ще се появат. Много бързо ще се появат. Това е чудесно, което вие казвате. Една от темите за транспортирането на водопровода, не споменахме, професор Владикова. С няколко думички да кажете, то ще има следващо предаване, в което вие ще си включите вашия лаптоп, ще обясним на хората, ще го покажем нагледно как е решено по Европа. Но с няколко думички за транспортирането, за безопасността, да са спокойни гражданите, че не е по-запалим от другите горива, не е по-необходимо някакво специално съхранение или транспортиране. И вече този въпрос е решен, както виждам, колко много фирми внасят водород в България. Но сега, като започне производството му, особено централизираното производство, налага се и да бъде транспортиран и съхраняван. Зрителите да чуят, моля. Точно така. Почти никакви ограничения няма по отношение на европейските регламенти. Трябва да спазваме регламента за съдове под налягане. Точно. Това е горе-долу единственото. Точно. Преди една седмица аз се срещнах с представители на една от фирмите, които транспортират водород, защото те ще изграждат една водородна инсталация за разширение на нашата лаборатория. И тогава говорихме и за природен газ, защото в нашия район ние нямаме газификация. Те се засмяха и казаха: о, ние предпочитаме да работим с водород, защото това е много по-леко, по-малко изисквания за околната среда се налагат, отколкото с природния газ. Аз искам да обясня защо това е така. Разбира се, с каквото и да работим, ние трябва да спазваме необходимите правила за безопасност. Няма нещо, което да не е опасно, ако ние го правиме по един начин, който е несъвместим с особеностите. При водорода предимството е, че той е изключително лек. Той, както вчера казах, използвах една така малко не съвсем литературна дума, той изфирясва. Нали е 14 пъти по-лек. Над 14 пъти по-лек от въздуха. Малка дупчица да има, той просто изчезва. Отлита. И това, което е отлита, да. Така. Ами, вие ако видите в моята лаборатория как ние спокойно си работим с водорода, какво имаме? На тавана сме сложили 20 сантиметрова града, така че той, понеже е лек, отива горе, натрупва се там и имаме един отвор в лабораторията, през който той излиза. Това му е техниката за безопасност. Тоест, нещо това страшно. Се важи за зарядните станции, това важи за помещение, където се работи с водород. Тоест, много, дори както чувам вас, е много по-малка
не може да се каже заплаха, а по-малка опасност да се случи авария и не са по-сложни изискванията не, за не, работа с водород. Да. Ако имате добра вентилация, например, съхранение на бутилки, отгоре не трябва да има затворено пространство. Затова навсякъде бутилките са навънка с една мрежа. Да. Много важно е, той, ако се запали, той гори изключително бързо и само в вертикална посока. Ние нямаме разпространение на страни. Тоест, локализирано. Изгаря си нагоре, там. Като някаква факла. Като факла, точно така. Вие седите на един метър. Да, да. И го гледате. Тоест, стоите на един метър от него и няма опасност вие да пострадате при едно такова изгаряне. Не, защо един метър до него да стоите. Даже само искам да попълна професор Владикова. Вече една европейска компания е произвела един елемент от той на вид изглежда като масло, който при много малки количества се впръсква в съда, където се съхранява, те гарантират 100% сигурност, че това никога няма да експлодира. Да. Тоест, водорода влиза пак в ново съединение с този препарат. След това, който е използван с водорода, той пак го отдели, те пак го събират в съд. Така че вече толкова напредват научните неща и разработки в тази посока, че бъдете сигурни, това не е водородна бомба. Напротив, това е много ефтин кон. Къде е предвидено първата станция? В Бургас. Втора, трета, четвърта, защото четири София, са заложени. София, Стара Загора и Русе. София. Тоест, Пловдив? По линията, за да може да има зареждане. При положение, че София до Стара Загора вече имаме изключително хубав път. Имате предвид, че, както казва в началото професор Владикова, резервоара вече има възможност да изминеш около 550 км. Да. Не е необходима друга. Разбира се, с времето трябва да има и там зарядна станция, защото ще се появят в самия град, се появят водородни автомобили, ако говорите за Пловдив. Но в началото това е да покрием трасето София-Бургас. Да. Аз искам да добавя, че тъй като България е една от 14-те европейски държави, които приеха водорода като алтернативно гориво, в момента на европейско ниво се опитват да направят едно... Като казвате 14-те, имайте предвид, че Франция, Англия, Германия, там са. Да. Тоест, най-големите са там. Да не говорим на скандинавските страни. И ние сме там. Например, Румъния не е там. Може би поради ниска информираност. Сега, когато има председателство там, те изведнъж станаха много информирани. Но България от самото начало, както ви казвам, от 2011 година, ние сме добре информирани и следим нещата. И Министерството на транспорта, правейки тази национална рамка, задължителна за всяка държава, също така добре информирано и знаещо много за водорода, включи водорода като алтернативно гориво. И сега съвместното предприятие се опитва да направи нещо като обществена поръчка за тези държави, за да може да бъдат изградени зарядни станции 50% субсидирани от Европейския съюз. Господин Коля, 50% субсидирани. За което се иска обаче гаранция на държавата на национално ниво, че действително държавата седи зад тази инициатива. Така че в момента работиме и в тази посока. Само трябва да е ясно, че вървим към края на предаването и се формирайте така заключителните слова. Към тая посока прекъснах ви какво е необходимо да стане. Субсидирането е чудесен вариант за стимулиране. Обаче, за да не стане някакво изкривяване на пазара, е добре да бъде всичко в рамките на нормалното. Знаете как с фотоволтаиците се допуснаха и възобновяемите източници се допусна една голяма грешка. Допусна се едно прегряване на пазара и затова не бива да се случва така, че да има подобен род да се случат изкривявания. Как Европа са го решили? Не, въпросът е ние как ще го решим. Ние ще го решим, но по-добре да вземем една добра практика, не на принципа на проба-грешка. Точно да допущаме да правим грешка. Но в тази връзка последни две думи. Дайте. Това, което правите в момента вие, т.е. попомагате нас, вие казахте, хората трябва да са информирани. Когато хората са информирани, разберете,
Това е изключително важно. Подкрепата за нас ще бъде по-голяма и на нас ще ни бъде по-лесно. Да. Ами добре, вървим към края на предаването. Последни думи, господин Попов, и след това да дадем на професор Владикова да обобщи и да кажем за последните думи. Аз бих искал да кажа следното, да ни поканите отново, защото има много неща да се казват. Ние в момента така си прехвърляме топката, защото всеки иска да каже нещо интересно, а има много интересни неща да се кажат. Още ти веднъж да ни поканите. Мисля, че ще бъде интересно и за зрителите. Той ще бъде, защото ние трябва да ги информираме за това какво правим България, какво прави Националния фронт за спасение на България, министрите какво и заместник-министрите какво правят, и се радваме, когато те заемат водещи позиции не само в България и в Европа по техники, технологии, новости, нещо, което е полза на народа и на хората. Но, професор Владикова, вие сте човека, който сте сърцето тук на цялото мероприятие, заключителни думи за това предаване. А след малко ще ви обещая следващи предавания. Аз искам да благодаря за това, което се случва през последната година и да кажа, че българската наука е много стабилна, не се отчаива и дори когато няма голям напредък от към разбиране от обществото, тя продължава да работи. Обаче в момента ние сме в една фаза, за която ние мечтаем да предадем щафетата на бизнеса и на законодателството и да вършим своята работа в подкрепа на въвеждането на тези технологии в бита, в индустрията, в транспорта, даването им на хората. Подгответе се за едно следващо предаване, в което по-подробно вие да обясните как могат да намерят приложение в бита и навсякъде. Там, където обаче сте най-подготвена, ще направим друго предаване, примерно за автомобилния транспорт, за транспорта като цяло, където трябва да говорим 20-ти на минути, примерно ще говорим за железопътния. След това минаваме на автомобилни. След това минаваме на вариантите и възможности да се използва и въздушния, и всичко, което считаме, че е полезно за транспорта и за екологията, защото знаете колко е вързан транспорт с екологията. Сега, на края на предаването, се обръщам пак към зрителите. Моля всички вие, всеки път ще го казвам това, и пред които имате предприятия, които са иновативни, новости предлагат, които нямат аналог в света, които имате идеи, добри практики, добри производства, които искате да се похвалите, да покажете какво може България, какво може българският производител. Пишете ни на имейла на предаването и ще получите възможност за изява. Ще покажем вашите производства, ще покажем вашите практики не като реклама, а като позиция какво прави българина, какво прави българския производител, и с гордост и радост ще покажем вашите производства като пример за други като вас. Благодаря ви, че бяхме заедно. До следващия път.